Здравейте! Започваме нашия курс по компютърно счетоводство. Вие вече сте разгледали курсът, който е към ИКТ център и сте запознати с теорията. Сега ще видите как нещата стават на практика. Отворили сме Microinvest Delta и първото, което ще направим е да се запознаем с основните икони и ще направим и регистрация на една фирма, с която ще работим по-нататъка. Първото, което се прави, е създаването на нова база данни. Можете да създадете толкова бази данни, с колкото фирми работите. Най-добре е да дадете нова база данни с номенклатури и когато искате да отворите своята база данни, отивате на отваряне на база данни. Виждате отдолу отделните икони. На първо място при отваряне е контирането. Най-често се работи с тази икона. След това е зареждане на кореспонденции, редакция. Винаги, когато човек греши и може да се поправи това, което е сгрешено. Амортизациите. Тук ще разгледаме подробно в отделен видеоурок как се изчисляват, начисляват амортизации. Навигатор, плаващ навигатор, салда и обороти. Кореспонденциите излизат във вид, който е нагледен. Тук са партньорите. Тук е индивидуалния сметкоплан, началните салда, визуален менеджер на справките и разбира се, тук са помощни икони, хронологичен, аналитичен регистър, обобщена оборотна ведомост, много важно ще ни бъде от полза. Главна книга с салда, тук са калкулатор, календар, имаме задължения, плащания, партньори по сметки, годишни финансови отчети и ДДС дневници и декларации. Ще разгледаме всяка една подробно. Първото, което трябва да се направи, след като вече сме създали своя база данни, е регистрацията на фирмата. Отивате на помощ, след това кликвате на регистрация. Аз съм въвела предварителни данни на една абсолютно измислена фирма Мираж ООД, град София, и съм запазила нейните данни. Това ще е нашата фирма. Следващо, да, невалиден IBAN, не искате корекция, много малко фирми ще си дадат съответно своя IBAN или достъп до сметката им. Така, трябва обаче да въведем и партньори. За целта, когато искате да въвеждате нов партньор, натискате нов и въвеждате данните на фирма, материално отговорно лице и всички останали данни. Давайки запис, вие записвате данните. Аз съвсем произволно съм избрала две фирми, Алгара и Пролет ООД. Съответно, влиза и тяхното материално отговорно лице, излиза когато се запишат тези данни. Така, друго много важно е, отгоре, отпадащите менюта, виждате колко много са възможностите, които предлагат програмния продукт Microinvest Delta. Не само от иконите, но вие можете и от падащите меню да изберете това, което ви е необходимо. Имаме икона за амортизация, но виждате, че имаме и отпадащото меню операции. Първото, което трябва да се направи, след като вече сме си регистрирали фирмата, имаме си своя база данни, е да се състави индивидуалния сметкоплан. За целта отиваме на индивидуален сметкоплан. Може от тук да го отворите, може, разбира се, да отидете и от има и национален сметкоплан. Ние след малко ще се върнем на него, тъй като тук са дадени всички основни сметки, които са в националния сметкоплан, но програмата допуска и редакция да се направи. Затова ние първо отиваме на индивидуален сметкоплан. Всяка фирма може да се направи свой със сметките, които работи. Как става това? Първото, което е, отивате на нова сметка. На нас ще ни се наложи да работим с основен капитал. Нашето дружество е дружество с ограничена отговорност.
В момента, в който вие вече знаете в курсът на обучение в ИКТ център сме го взели, знаете от сметкоплана, че сметка 101 е основен капитал. Следващата сметка, която ще ни бъде необходима, това е 426. Вземания по записани дялови вноски. Виждате, тя абсолютно веднага излиза. Така, следващото, което е много често и задължително се работи с каса и разплащателна сметка. 501 е касата, 503 разплащателна сметка. Доставчици. Няма просто как да стане без доставчици. Продавайки продукция, ние работим с клиенти и така нататък. Карвате всички необходими сметки, при което, давайки ОК, на вас всичко се скрива. Така, тук ще се върнем на националния сметкоплан. Според сметкоплана, сметка 461 и 463 са разчети съответно с НОИ и с здравно осигуряване, Национална здравноосигурителна каса, но виждате, че в националния сметкоплан тези сметки липсват. В такъв случай ние ще ги създадем. Отиваме на нова сметка, въвеждаме 461 и изписваме разчети с НОИ. Давайки ОК, веднага нашата сметка се появява. Ще въведем и 463 разчети с Национална здравноосигурителна каса, или по тази сметка се начисляват и плащат здравни осигуровки, а по първата знаете от курса на обучение, теоретичния, че са социалните осигуровки. Давайки ОК, тези сметки вече са приети и ние можем да си ги изкараме в нашия индивидуален сметкоплан, давайки 461. Внимавайте, като вкарвате сметките, следете ги. Ето, веднага излиза сметката. По същия начин 463 сметките автоматично се появяват. Така, вкарваме всички необходими сметки, които са ни нужни, и продължаваме своята работа в следващия видеоурок.